Ходим ли? Взема ли книжката? Не, утре ще я взема. Днеска решавам и само да ми дава на компютъра. Само? Само да, на компютъра. Еминаци, утре ще я вземе. На къде прем? Карам, тренирам. Тренирай. За изпита. Кой беше вчера това при тебе? Иво ли бе? Аз ли? Да бе, да те питам, ама слушай мен си правил. А, добре, добре. Ако имаш 2 минути, ела да погледнеш, да ти покажем нещо и да говориме нещо, не мога да слушаме с тебе някаква работа. Добре. Сутринта пред кафето бехме заедно тук при Пешо. Да. Чухте, разбираш от моторите хана. Ама от водакто ви главно. Главно с водакто ви се занимава. Добре, ела да видиш ще един скутер, да го погледне само. Добре. Ако имаш време... Имам, само... е сега. Добре. Тука си, нали? Да, да. Да видим сега там. Ще преча ли тука?